Здравейте, казвам се Спаска и в това видео ще ви покажа как да си изплетете тези красиви цветенца мартиничка. Надявам се да ви достави удоволствие плетенето, не е трудно и пожелавам на тези, които ще носят тази мартиничка, много здраве и късмет. Приятно гледане! Нека да започнем. Кръстосвам си прежата по този начин, прикарвам и както виждате, първата примка е готова. Плета 4 поредни примки. И затварям. Образува се това кръгче. Ето виждате къде е център. Сега си правя една въздушна примка и 8 нормални, като всеки път набождам в средата. Краечето на прежата го вземам със себе си, за да не се разплита след това лесно цветчето и плита също около него. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Затварям кръга. И така, сега имаме 8 примки, в които ще наплета всеки път в всяка примка още 2 в повече. Първо си правя въздушната, първа примка 2 пъти, втора примка 2 пъти, трета, четвърта, пета, шеста, седма,
и 8. Тук се е стегнал малко. Така, сега се образуваха нови 16 примки. Затварям кръга. И си проверявам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16. Добре. Математически всичко е окей. И така, проверихме примките. Започваме листенцата. Прави се една въздушна и си пода нормално в първата предишна примка. Правя си я нормално и след това си плета обикновен синжир 7 пъти. Седем. Бода в следващата, правя си съвсем нормална плетка, бода в следващата, стягам хубаво винаги, правя си съвсем нормална и отново 7 синжира. 7 пъти синжир. Момент. 4, 5, 6, 7. Пак в следващото место, нормална примка, затварям си я. Отново в следващото, хубаво стегнато плетете и отново 7 синжира. 7. По същия начин повтарям до края. Виждам, всеки път проверявам къде точно влизам. И това е последното листенце. Завършвам си. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4, 5, 6, 7, 8. Правилно. И така, цветето е готово, завършено.
Отрязвам си конеца, прекарвам си го и за да ми стане доста здраво цветето, за да не се разплита, може от задната страна решавате си коя, да кажем тази. Прекарвам си това крайче, да кажем от задната страна. И завързвам с началото. Внимавайте да не стягате много, да се развали формата. Просто завържете здраво, но не стягайте цветето. Ето, така би трябвало да е здраво. Може още един път да го завържа. Стане още по-здравичко. Така, и сега си отрязвам тия крайчета. Това ми е задната страна. Не се притеснявайте, още изглежда не много така правилно, но ще го изгладим и ще видите каква е формата му. Съвсем друга. По същия начин си направете едно бяло цвете, както виждате, аз току-що го завърших. Отрязвам си тук, прекарвам си я, стягам и тук решавам това да ми е задната страна. По същия начин от някои от тези дупчици обратно си прекарвам преждата и си завързвам и това цветче здраво. Внимавам, ето тук малко развалих, си коригираме. Така. Отрязвам си тук преждата, край крещата. Е само една мартиничка, няма да се обесваме на нея, така че мисля, че това е достатъчно здраво. Тук малко се вижда. И сега ще си ги изгладя. И така, подготвих си всичко, което ми трябва. Препоръчвам ви да не ги гладите директно, ами с помощта на някакъв парцал или покривка. Внимателно. За да станат по-твърди и да не се развалят лесно, може човек да ги колоса с брашно и вода, или като мен да вземе малко лак за коса и още един път да си ги приглади. Тогава вече стават наистина малко по-твърдички и по-здрави, така да се каже. Опс, това пак ми се изкриви малко, но мисля, че вече формата е добра. В край на крещата това е плетка, не може да стане идеално. Ето ги. Сега ще се изгладя и бялата и ще ви покажа как да си направите свързващата връшчица. Приключики с беличкото. Мисля, че изглежда добре. И ето вижте как са твърдички, нали, с лака за коса. Така,
свързващата връзчица. Отрязваме си около, в зависимост колко дълга искате да е, да кажем 40 см от бялата и от червената прежда. Така. Завързваме си в едното крайче. Оставаме малко по-дълго, около 10 см, за да хванем цветенцето. Ето така. Може малко повече да е спокойно. Ето вижте. И сега започвам да усуквам надясно. Може би след малко ръцете ми няма да ги виждате, но това правя. Усуквам надясно. Бялото трябва обаче да внимавате да не се развие, някак си го хващате. Почвате да си усуквате и червената прежда или червения край. И мисля, че е достатъчно. Сега се освобождавам тук внимателно и тя почва сама да се усуква. Ето е, готово. Виждате ли колко лесно стана? Накрая пак така си фиксирам с възелче. Хоп. И така, свързващата мартиничка е готова. Сега ще прикрепа и двете цветенца по този начин. Значи на бялото цветенце отивам на задния край, където завързах при това. И през една от по-големите дупки прекарвам белия край отпред към предната страна и след това през центъра. Завързвам си я. И така червеното е готово. За да стои малко по, как да кажа, да не виси накриво, може да си прикарате през едното листенце, ако искате. Ето така. По същия начин си правя от другия край. Както казах, обръщам си обратно, там където е възела. Червения край един път отпред, предната страна. И след това от центъра. Така. Завързвам си и тук. И съм готова. Мартиничките са готови. Сега си отрязвам тези краечета, за да не стърчат отзад. Горе може да си направите едно мъничко възелче, става още по-красива. И да я закачите на любим човек, приятелка или просто на вратата. Ето е мартиничката. Благодаря ви, че изгледахте видеото до края. Надявам се да станете мои абонати, ако още не сте. И ще се радвам на вашите въпроси и коментари. До чуване, бъдете здрави и успех с правенето на мартинички. Ваша Спаска, до скоро!